Кокпита е проектирана точно като оригиналния филм и е покрита с детайлна кабина с стотици светещи бутони и превключватели, червени и жълти контролни светлини, изплетени метални панели, трептящи дисплеи и голямо. Това показва опасно астероидно поле в космоса с въртящи се скали и светло-оранжеви експлозии в далечината. Драматично, готово за филм осветление с силни синьо-бели проблясъци и дълбоки сенки. Ляво – C-3PO, лъскавият златен протоколен дроид, в напрегната поза. До него – Чубака, Уукито, на седалката на втория пилот, каишката на патрона над гърдите, с мрачни изражения на лицето. На преден план, център един майстор джедай стои тихо и жестикулира с вдигната дясна ръка. Облечен класически халат джедай, бежова туника, кафяво наметало с отворена качулка, тъмно кафяв колан. Лицето на джедая наподобява човека от приложената референтна снимка, с перфектно съчетана, реалистична текстура на кожата и изражение на. Вдясно на седалката на пилота, Хан Соло, Харисън Форд, седи в черна жилетка над бяла риза и изглежда концентриран. Зад Хан, принцеса Лея стои в класическата си бяла рокля със страничен възел за коса и изглежда притеснена. Мъжът на снимката управлява кораба, чертите на лицето му са абсолютно на място. Той носи джедайски рок. Ултрареалистичен, фотореалистичен, качество на филма, перфектна прилика с оригиналните актьори, освен джедаите с индивидуално лице, остри детайли, филмово зърно, 4K, кинематография AR 9 часа и 16 минути, V6 Q2 Stylus 750 вкарайте логото на Междузвездни войни в горния десен ъгъл. Добавете името The Media Creator в ясен, професионален и елегантен шрифт в долната ляво. Шрифтът трябва да отговаря на цвета и темата на изображението.